Не може да не се протестира срещу закон, който дерегламентира. Това е пълен абсурд в цялата юридическа практика световна. Гласува се закон, който не създава регламент, а казва, вече може да правите каквото искате, където искате, без никакви проблеми. Сечете, писти, това е безумие. И аз много се радвам, че хората осъзнават това нещо и са тук и ще бъдат всеки ден тук. Сега въпросът за полицейското насилие може би ще ви е следващия. Аз си говорих с много полицаи, те хората са на работа и на тях не им е лесно, стараха се. Има един много интересен трик, за да не ги снимат така ваши колеги, те ръчкат с палките долу. В Коремната област, Бъбреци, много интересно тук по краката, аз едно хематомче получих, но оставете, това са подробности. Не знам Симеоново ли го учат това нещо, много хитър трик, поздравявам ги, но мисля, че стига с хитрите трикове, вече трябва да се говори сериозно и да се действа сериозно. И това ще продължи, докато този безумен закон не се отмени. Президента да наложи вето. Затова съм тук. Президента трябва да упражни отлагателно вето. Ако направи това, така ще възстанови достоинството на президентската институция. Ако закона се върне отново, чрез отлагателно вето, разговорът ще започне от начало. Така че битката на тези хора тук е за това. Но според мен те не са тук само и единствено заради закона за горите. Това е битка за демокрация.